И го на безопасна височина ще дойда до него. Айде, ела до бата ти удобно. Така? Всичко наред, нали? Да. Ай, газ. Дай ли го храна? Аз ще го храна. Ще видим. Спи града. Айде, че ударя. Те ви чакам. Яниславе! Какви са тия ниски летенията? Кой искаш да го кърпим ли? Не. А? Дигни си крилото на високо и си карай като хората. Или ти трябва тази пълна газ? За какво ти? Да го издигна на високо. Ей, там. Аз съм си го дал малко.